За да върнат на Казанлък ароматната слава, от общината решава да започнат с възстановяването на розовите градини и засаждане на рози от 4 входа на града. Проектът започва успешно от северния изход на Казанлък, където са посадени нискостеблени и 38 от така наречените влачещи рози. Само за една нощ обаче всичките изчезнаха, което ни навява на мисълта, че не един човек, не двама, не случайни граждани, които живеят в този район, са си взели храстче, за да си посадят евентуално в дома. Си мислям, че е по-скоро злонамерена инициатива на някой човек, който е решил да създаде малък бизнес с розовите храсти. 2 лева и 50 стотинки е цената на едно розово храстче. Веднъж изтръгнати от почвата, влачещите рози повече няма да могат да се захванат. Така усилията на крадците са напразни. Напразен е обаче и трудът на хората от общинското звено озеленяване. Според шефа му Николай Челъков, поговорката "един чисти, цапат 5", в случая важи с пълна сила. Хем искаме града да бъде красив, хем посягаме на това, което общината е създала. С разпореждане на кмета Галина Стоянова в борбата срещу крадците на рози е включена и общинската полиция. Щатът й обаче е 15 души, а тяхна грижа е и опазването на лозята в околностите на Казанлък. Затова, за да е красиво и да ухае на рози в Казанлък през май, Галина Стоянова търси съдействие и от хората. Да обявим една награда. Награда, разбира се, парична, за оня буден казанлъчанин, който успее да заснеме хора, които извършват посегателство на розовите храсти и цветните градини, които ще се опитаме да възстановим. Наградата ще е 100 лева, а срещу нея от общината ще поискат и подписа на фотографа, за да може той да е свидетел при евентуално повдигане на обвинения срещу нарушителите. От 19 май в Казанлък ще започнат празниците на розата, а от общината се надяват, че до тогава градинките с уханните цветя ще оцелеят от навезите.